нашата работа е хубаво, когато можеш да добавяш нещо, да не си същия, да си различен. И не само в нашата работа, и спорт. Когато добавиш нещо. Сега имаме един човек, който добави към олимпийската си титла и бронзов медал от световно първенство. Добавяме женска сила, дамска сила в студиото на тази сутрин. Ивет Горанова е при нас с още едно попълнение в стената на славата, ако можем така да кажем, защото ние сме гостували у вас и сме виждали колко много медали имаш. Добре дошла и честито. Победа! Благодаря. Беше ли по-трудно, говорихме си с теб, за мотивацията? Ставаш олимпийски шампион, стъпваш на олимпийския връх, в следващия момент идва ново състезание. Как се мотивираш, след като вече доказано си най-добрата в света от всички спортисти? Бях много задоволена след олимпиадата и аз това се чудах, дали ще мога да намеря нова мотивация за световното първенство. Но минаха 2-3 дни след олимпиадата и аз си казах, трябва да си поставя нова цел. И това, нали, беше световното първенство, за да може нещо да ме дърпа, да вървя напред и да бъда мотивирана. Когато започнах подготовката, имах такива трудни моменти, нали, които трябваше да намериш мотивация и аз малко така не можех да се мотивирам, защото си казах, аз постигнах най-голямото нещо, което исках. Но това, което ме накара, нали, да остана мотивирана, беше, че нямах световна титла. Да. Ето ги двата медала. Може ли да ги погледнем? Ако искаш, ще дам на Биляна, ако искаш, на теб олимпийското злато. А на мен... Този е доста по-различен обаче, доста, много голям. Доста по-голям, обаче ми се струва, че олимпийското злато тежи повече. Така много ли е? По-добър е олимпийското злато. И двата тежат. Това вероятно е най-голямата победа в живота ти и още в спортните ти начинания. И да, това ми беше най-голямата мечта и... Ти винаги си мечтала да го постигнеш това нещо, но когато стана реалност, за мен беше нещо невероятно и все още сигурно не осъзнавам какво се е случило. Ивет, хората ходят основно в Дубай на плаж и на шопинг. Ти отиваш там да понатупаш разни момичета. С какви емоции се завърна от това световно първенство? По-голяма ли беше конкуренцията там спрямо олимпиадата в Токио? По-трудно ми беше на световното първенство, може би защото на олимпиадата мотивацията ми беше по-голяма и желанието. А тук просто знаех, че трябва да го направя, че трябва да взема медал и той отидох за златото. Нещата не се получиха по начина, по който исках, отивах за златото, но това ми е било описано, да, така се е случило. Щастлива съм, че завърших годината на подиума. За мен това е голям успех. Потвърдих бронзовия медал от предното си световно. И щастлива съм на този медал, нищо, че е бронзов. Ние показваме два медала, обаче аз ще изборя злато от олимпиадата в Токио, злато от престижен международен турнир Хърватия Опън, сребро от балканско първенство по карате и бронз от световното в Дубай. Това ли е най-успешната ти година? Да. Да, най-вече заради олимпийската титла. Дано да имам втора такава. Добре, да нямаш ли нужда от малко отпускане? Взе олимпийското злато, малко поне нямаш ли нужда от отдих, да така се засили и към световното? Това ли е най-върховата ти форма? Сега ли си на върха? Да, най-вече целта ми беше за олимпиадата да съм на върха. И след като спечелих бронза, веднага след срещата на световното, мисълта ми беше, ох, сега съм почивка до края на годината. Колко дълго ще си позволиш така да не тренираш интензивно, въпреки че предполагам, че пак поддържаш някаква форма? Да, няма как напълно да спреш, защото колкото повече по-дълго спреш, толкова по-трудно се върнеш. Но идеята ми е до края на годината, така по-далече от каратето, по-други занимания ще разкажи си намеря. Какво? Един олимпийски шампион как почива? Ами аз обичам да пробвам други спортове. Примерно ходила съм на тренировка един път по кикбокс. По бокс сме ходили на тренировка, също с националния отбор сме правили. Сега след олимпиадата ходихме на кросфит, което също ми беше доста интересно и малко по-различно. Значи почивката пак е спорт. Да, активна почивка се казва. Извън спорта, Ивет, разкажи ни малко за твоите любими неща, за твоите любими хора. Какво правиш тогава, когато искаш и душата ти, и сърцето ти да са в пълен покой? Когато се пребера от състезание или от лагер, първите 1-2 дни отделям за семейството да се видим. И следващите дни вече не се виждаме. Аз вече започвам да излизам с приятели. Обичам да прекарвам времето с приятели навън, разходки или някъде екскурзии. Не ги биеш, нали? Не. Дори избягваме темите, нали, за карате. Аз обичам
пълна почивка. Само на карти, да. Вероятно, от време. Да. Старите хора казват, внимай какво си пожелаваш. Ти преди време си пожела да работиш като полицай. И май се сбъдна това нещо, защото си спомняме, че вътрешният министър Бойко Рашков каза, че те назначава да вътрешното министерство. Кажи ни сега, започна ли вече там работа? Имаш ли няколко часа служба? Имах 1-2 часа, но заради световното нямах много време да ходя на работа. Защото все пак световното първенство ми беше основната цел, но сега ще се отдам и на това нещо. Какво ще представлява твоята служба в Министерството на вътрешните работи? Аз съм инструктор по бойно-приложна техника и ще преподавам моите умения, лична защита на студентите. Отделяш ли време за себе си като жена? Ти си една прекрасна дама, само 55 кг. На 21. Финна. Плюс това не е хубаво, жените си казват, ти си толкова млада, че няма никакъв това. Проблем. Обичаш ли понякога да се глезиш извън всичките ти тези мъжки, май по-скоро типично мъжки занимания? Обичам, да, но обичам, когато не съм в състезателен период, защото когато я тренирам, това ми е нещо много досадно и което ми взима много енергия. Трябва да съм в някаква почивка. И казах ли ти, че не е лесно да си жена? Е, не е. И тогава вече, нали, така имам желание да разнообразявам с това нещо. Кои са или кой е първият човек, който винаги ти звъни, след като вземеш медал? С кого се чуваш първи? Сестра ми винаги, след всяко състезание. Може би тя е и последният човек, с който се чувам преди самото състезание. Някакси така ми действа успокояващо и мотивиращо. И усещаш подкрепа, знаеш, че има някой, който вярва в тебе и знаеш, че можеш да се справиш всяко едно нещо. Ще бъдеш ли сред призьорите в класацията спортист на годината след тези успехи? Олимпийско злато и бронз от световно. Сред призьорите мисля, че със сигурност ще бъда, но аз искам да стана спортист на България. Пожелаваме ти. Че го заслужавам. Благодаря. Колко е хубаво да знаеш какво искаш и да си го казваш смело и на висок глас.